Отивайки в класна стая, която не е една, мога и виждам, че на стената има закачени задължения на децата. И на мой въпрос къде са правата, защото наред с задълженията вървят и правата, се оказва, че или отговорът много често ми е, те достатъчно много права имат. Инструментите, които държавата е създала, политиките, които би следвало да имаме, са в застой. Не мога да кажа, че имаме, всъщност ние нямаме развитие в тази посока. Гражданите трябва да си решат проблема, защото той съществува и когато проблема го имат, начина, ако не го решиш, не оцеляваш всъщност. И затова гражданския сектор ще си намира начин да намира решения. Това, което Фондация Право на детство прави, нейната мисия е да популяризира и да превежда правата на децата, които са част от човешките права, да ги превежда на разбираем за всички групи хора език. Група деца правиха подкаст по тема за правата на децата. С други деца направихме видеа, които представят правата на детето в 60 секунди. Направихме изложба на картини, които са рисувани от деца на тема насилието над детето. Докато тази кампания е насочена към широка публика, научно-практическата конференция е научна в този смисъл, защото тя адресира академичните среди, студенти, преподаватели от различни дисциплини да изследват проблеми в практиката всъщност. Днес имахме колеги от различни образователни институции, имахме колеги от Софийския университет, от Шуменския университет, от Русенския университет, имахме колеги практици, колеги, които са свързани с предоставянето на консултации, подкрепа, правни, социални консултации, психологически консултации. От мое изследване, което направих по повод и проекта, който работихме с Фондация Право на детство, всъщност се установи, че младите хора, тъй като вече са студенти, не познават правата на децата. И всъщност идеята на дисциплината, която се въведе, беше точно в тази посока. Те детайлно да се запознават и самите те да изготвят такива програми, презентации, които да представят пред децата. Участниците в днешната конференция са педагози, настоящи и бъдещи педагози, и това са хора, които на практика ще могат да прилагат нещата, които са научили в днешната конференция. Изобщо темата за правата на детето, правата на човека са теми, които трябва да съпътстват цялостното хуманитарно университетско образование. За нас детското участие е ключов момент и едно от най-силните за мен послания в днешното събитие беше, че ние успяхме да намерим тази връзка между младите хора и академичната общност. Тогава, когато говорим за права на детето, младите хора и децата да чуят какво мислят учените, какво мислят техните преподаватели, но и техните преподаватели да чуят как децата възприемат правата на детето, как младите хора разбират себе си в този сложен свят, как те намират своите права, как те са подготвени да спазват и зачитат правата на другите хора.